Тракийска фолклорна област. Океанът от песни и плодородие. Тракийската фолклорна област е най-обширната в България. Тя обхваща Тракийската низина, части от Средна гора, Родопската яка и Сакар, земя на древни цивилизации. Фолклорът тук излъчва спокойствие, широта и вътрешна увереност, формирани от отворения пейзаж и земеделския поминък. Човекът живее в постоянна връзка с земята, а движенията на тялото следват ритъма на сезонния кръговрат. Философия на движението. Ако шопът се стреми към откъсване от земята, тракиецът търси сливане с нея. Танцът е земен, тежък и насочен надолу. Основен белег на мъжките танци е трополенето, силно и ритмично удряне на ходилата в земята, възприемано като ритуален акт за събуждане на плодородието. Танцува се с леко приклекнали колена, което осигурява стабилност и минимално вертикално движение. Ръцете са свободни и пластични, особено при жените, плавни, широки, лирични, често сравнявани с криле или класове, полюшвани от вятъра. Хора и ритми. Правото тракийско хоро е универсалната форма – широко, спокойно и достолепно.
Срещат се и трите пъти, 2/4, Пайдушко 5/8, Бучимиш 15/16, Копаница 11/16. Тракийската ръченица е по-бавна и тържествена, с акцент върху вътрешната емоция, а не върху демонстрацията на сила. Певческо изкуство. Тракия е царството на песента. Вокалното начало доминира, а инструментите следват гласа. Бавната тракийска песен е силно орнаментирана, с извивки, тремоли и глисанди и изисква висок гласов контрол и концентрация. Антифонното пеене е разпространено, но звученето е меко и сливащо се. Темите са жатварски, седенкарски и сватбарски. Сред емблематичните изпълнители са Вълкана Стоянова, Недялка Керакова и Груйчо Дочев. Сценичен еталон е ансамбъл Тракия. Инструментариум. Кавалът е душата на Тракия, мек, въздушен, богат на обертонове и близък до човешкия глас. Използва се и ниският каба-регистър. Гадулката е по-голяма и с по-дълбок звук, а джура, гайдата, висока, ясна и водеща в танца. Носии. Тракийската носия е пищна и цветна, символ на плодородието. Женските сукмани са богато везани, с ярка цветова гама и масивни престилки. Пендарии за браждане показват социален статус. Мъжката носия е чернодрешна, широки потури, бяла риза и масивен пояс. Ритуали. Тракия е люлката на кукирските игри. Маскирани мъже с кожи и тежки звънци изпълняват ритмичен танц за прогонване на злото и осигуряване на плодородие. Кукирството се свързва с древните Дионисиеви мистерии, култа към умиращия и възкръзващия бог на природата.